А сега продължаваме с един трагичен инцидент от вчера. Дете загина след като е било блъснато от кола в Морската градина във Варна. По първоначална информация, автомобил с чуждестранна регистрация е блъснал детето на паркинг пред ресторант, намиращ се в Морската градина. С повече информация за инцидента сега включваме и Родан Фотев. Здравей! Добро утро от Варна. Инцидента стана на този паркинг, който се намира в Морската градина. Вчера около 17 часа автомобил с чуждестранна регистрация, румънски гражданин, при маневриране на паркинга удари фатално детето. Това повдигна отново въпроса, трябва ли да има изобщо коли в Морската градина. Може би звучи малко риторично този въпрос. За да говорим, тук са граждани от Варна Диш, Велокул, Спартак, хора, които се борят от дълги години да няма движение в парка, както и Тодор Иванов, заместник кмет на общината. Добро утро. Първо към гражданите. Какво мислите след този инцидент? Паркинг в парка е оксиморон. Това са, за което ни е наясно, противоположни понятия, несъвместими едно с друго. Паркинг в парка не може да има. А отговорни институции за трагедията, за случилото се и за това да има парка тук, това са правно-нормативния отдел към община Варна и Варненския административен съд, в частност двете съдийки, които отмениха заповед на кмета за спиране на движението на автомобили и разпоредиха премахването на знак Б2, който за всеки шофьор, от която и да е страна, е ясно, че означава влизането на МПС в двете посоки, е абсолютно забранено. Какви мерки трябва да се вземат тук? Трябва да спрат колите в парка задължително, тъй като е много рисково да пуснеш дете с тротинетка и съответно да има движение на автомобили, а и зелените площи стават все по-малко в града, който нараства. Да не говорим, че в целия град тротуарите и зелените площи са заети от автомобили. Автомобилите са превърнали града в, не знам, истинска напаса. Би трябвало общинска полиция да се намеси и да спре колите в парка. Господин Иванов, сега към вас. Какви мерки взема общината и ще взема ли сега мерки след този трагичен инцидент? Първо искам да изкажа дълбоките съболезнования към близките и роднините на загиналото дете. Няма по-жестока трагедия от това да преживееш детето си. Още по-жестоко е това, когато инцидента се случва пред очите. Какво е направила общинската администрация до момента? Сигурно всички знаете, че ние 6 години се борим праволинейно срещу автомобилите и тяхното присъствие в Морската градина. Но те продължават да се движат. Подчертавам, правим го по законосъобразен начин. Поставихме забранителни знаци, поставихме бариери, организирахме КПП-та от общинска полиция и ред други мерки. Съответно, част от живеещите тук в Морската градина и хора, които притежават имоти, заведаха дела и съответно съда уважи част от техните претенции. Разпоредено беше да премахнем забранителните знаци и ние го направихме. Съобразихме се с решението на съда, но не спряхме борбата срещу автомобилите в Морската градина. И веднага ще кажа какво допълнително сме направили. В началото на тази алея, на която стоим, има голяма информационна табела на 3 езика, включително и на румънски. Няма забранителен знак. Има, който е на тази табела. Отделно от това... В момент само да попитаме сега и гражданите. Доволни ли сте от тези мерки? Не съм доволна. Ще започна с думите на митрополит Кирил 2011. Народ, който не знае закона, е проклет. 57 алинея 2 от Конституцията казва: не се допуска злоупотреба с права, както и тяхното упражняване, ако накърнява правата или законните интереси на други. Член 30 точка 4 от наредбата на обществения ред забранява движението и паркирането на МПС в парк. Трябва да се забрани движението. Това сме го поискали още 2012 с 8000 подписа на граждани, внесени в Общинския съвет и общината на 14 юни 2012 година. Имаше подписка за референдум за Морската градина с 30 000 подписа, която общината отхвърли поради 2 причини. Първо, че подписите не били достатъчно и второ, че нарушавали закона. Ако има 2 неща, ако парка
е изключително държавна собственост, включително до морето, е забранено и строежи, и автомобили. Ако не е така, ако част от него, долната алея, е частна собственост, кметът е компетентен да инициира промяна на ОПА и да се забрани строежите. Защото строежите и колите... Това е за сега от тук. Днес в 18:30 има протест пред общината. Ние ще следим какво се случва и ще информираме и в BTV новините. Благодаря ти, Йордане. Йордан Фотев от Варна. А ето какво ще видите в предаването до 11.